Здравейте, приятели! Аз съм Боло Петров и днес ще си говорим за младата надежда на българският културизъм, а именно Валентин Петров. Той е изключително голям пич, срещал съм се с него и съм си говорил на едно събитие в Пловдив, така че нямаше как да направя специално видео за него. Искам да разкажа част от неговата история, да ви покажа неговата сила, да ви покажа неговата форма, която е постигнал, така че ви предлагам директно да започваме. Първото нещо, което ще разгледаме, е неговата физика. Може да забележите колко е естетичен той. Въпреки че е висок около 1,70-1,75 нещо между тези двете, той пак има една изключително съвършена и естетична физика. Има изключително тънка талия с изключително добре и широки рамене и това създава един доста добър V-шейп. Като добавиме изпъкналите квадрицепси, наистина се получава уникален X-фрейм, защото самият той прилича на буквата Х. Виждате колко добра форма имат неговите квадрицепси, виждате плочките стоят супер изчистени, ръцете му са огромни, раменете са огромни, гърдите са огромни. Абе, като цяло, неговата физика няма нито една слаба точка, поне според мене. Наистина изглежда уникално, когато е във форма. Снимките, които виждате в момента, са от неговото представяне на Мистър Олимпия Класик Физик. Приятели, виждате на колко високо ниво е успял да стигне Валентин Петров в своята бодибилдинг кариера. Нека разгледаме и неговият гръб. Виждате колко плътен е той всъщност. Последно време той казва, че е наблегнал най-вече на плътността на гърба, защото казва, че това е било неговото слабо място. И в последният off-season, който направи, т.е. последният период на покачване на мускулна маса, той успя изключително много да налее мускулна маса в своят гръб. Забелязвате как плътността по средата на самият гръб, самите еректори са хипертрофирали изключително много. Също така латисимусите му са страшно добре развити. Виждате как стои целият на буквичката В, точно защото има силно развити латисимуси. Друго нещо, което искам да разгледаме относно Валентин Петров, е неговата сила, приятели. Той бута 80 кг дъмбели за 7 повторения, приятели. 80 кг дъмбел. Аз това не мога да го хвана с едната ми ръка, даже май с двете няма да мога да го хвана, пак той го бута за лежанка. Наистина невероятна сила от страна на Валентин Петров. Аз съм забелязал, че той си дава изключително много зор докато тренира. В момента може да видите една негова тренировка за гърди в Португалия. Виждате колко много зор си дава момчето, напъва всяко едно упражнение и според мен подходът, под който тренира Валентин Петров, е много правилен. Аз също се опитвам да давам на всяко едно упражнение до отказ, като така според мен се стимулира най-много мускулна маса, защото така се натрупва най-много напрежение все пак в самите мускули. Но нека вече преминеме към по-сериозното упражнение, а именно мъртвата тяга. На нея той прави 260 кг за 5 повторения. Без да е пауърлифтър, той има изключително голяма сила и точно според мене тягата е донесла тази плътност в гърба му, която може да се забележи в последно време. Той прогресира с над 20, над 30 кг на мъртвата тяга в последният off-season и точно това донесе това месо, тази плътност, която има той в гърба. Нека обаче преминем и към нещата, които съм подготвил да ви разкажа за него. Първото състезание на Валентин Петров е било, когато е бил на 17 годишна възраст, но преди да преминем към него, ето как е изглеждал той 2 месеца от първите му тренировки. Първото му състезание, както ви казах, е на 17 годишна възраст, т.е. той е тренирал от около една година, когато е решил да се състезава и още тогава е направил първия си цикъл с анаболни стероиди,
който е трудно да се каже цикъл, но е бил цикъл, бил е с стромба в минимални количества, като тя е допринесла за неговото козметично изглеждане, неговият мускул да изглежда малко по-добре, малко по-плътен и кожата му да се залепи по него, като нали, взимал го е само 6 седмици преди състезанието. Тогава той е разбрал, че това е неговото нещо, разбрал е, че бодибилдингът е нещо, което го интересува изключително много и се е запалил. Зарязал е училището, единственото, което е слушал, са били часовете по биология, защото те са го интересували най-много и това как се развива човешкото тяло. Няколко състезания по-късно той достига до едно доста високо ниво, като разказва една изключително интересна история, как се е подготвял за няколко състезания, бил е изключително изморен и когато е пътувал над 30-40 часа със своята кола, понеже не е имало никой до него в този момент, той със 140 км в час е заспал над вулана, бил е изключително изморен от диетата, бил е изключително притеснен като цяло, имал е изключително високи нива на кортизол в кръвта, поради което е заспал на вулана и е катастрофирал. За щастие нищо не му се е случило и не е имал сериозни щети по него. И в последствие след 4 дена се явява на състезание и го печели, приятели. Наистина невероятна история от страна на Валентин Петров. Аз бях изключително вдъхновен, когато слушах това видео, в което той разказва. За съжаление тогава той претърпява и доста лоши неща в своя живот. Разделя се с приятелката си, с която е живял в Австрия. Също така баба му, която е била една от най-големите му подкрепи в живота, е починала. Прадядо му също така. И доста неща са му се случили на тази крехка възраст, но това не го отказва. След време той се мести да живее в Англия, където леко позаебава тренирането и започва да работи, но истинската му страст си остава бодибилдинга, затова в крайна сметка той решава да се подготви за Арнолд Класик през 2021, като приятели тогава го печели и носи своята про карта. Той, приятели, е най-младият българин, който досега е имал професионална карта в IFBB Pro. Това е лигата, която ви дава достъп до Мистър Олимпия и една година по-късно той стига и до сцената на Мистър Олимпия. Заедно със своя треньор Колъм, те ходят на различни състезания, оттам той събира изключително много точки заради доброто си класиране и така по този начин стига до Олимпия, от която преди малко видяхте формата му. Уникална, приятели, аз съм изключително вдъхновен и впечатлен от Валентин Петров. Наистина може да се каже, че той е любимият ми бодибилдър. Даже имаме и снимка заедно от един пловдивски фитнес. Така че фен съм му на това момче и му желая всичко най-добро, защото освен, че е много добър талант, е и страшен пич. Забелязах, че изобщо не е надут и е доста чил човек. Надявам се това видео за Валентин Петров, приятели, да ви е харесало. Ако е така, може да му оставите по един лайк. Ако искате още такива видеа, може да предложите долу в коментарите какви точно да бъдат те. И не забравяйте да се абонирате, защото така най-много подкрепяте моят YouTube канал. Ще се видим в следващото видео, приятели. Чао!